Isabelle, te chovala sem tu slev i dnes ste igram Fortnite, no. Ще изпълняваме едно призив, като стоите още Random Rhymes. Значи, от всеки цвят съм се избрал по една. И главното е, че ако ме са падне от тези серии на как беше на Star Wars, ще означава митик. Обаче ще мога да взема оръжие, за да мога да убия боса. Ох, митик, хора. Нищо, ще мога да взема каквито и да се уръжа, докато не взема митик. Така че скачаме в дъшарк. За да мога да взема две митика уръжа. Едното да изкара, другото да играпля, защото скара една универсална. Универсалното, какво каза? What the hell? Универсално изкара да кажа. Уважи плюс два плева, който се е много. Мога да използвам всякакви хилове, както и когато си искам. Ми, това е, дано няма никой в дъшарк, за да мога си митик уважията лесно. Пък ако вчера с митик уважа, направо не знам. Ако срещна и убия някой, който е взел митик уважията, друго митик уважи, ще ми е много готина. Добре, малко е скучно така. Дано изпълня чаленджа, надали ще спечеля, но има шансове. Мале, зоната ме мрази, хора. Нещо се дигизирам. И го няма забележи. О, син чест! Прокляче. Нищо, аз без той като убирате, как беше Скай. Веднага сменям с нейните лъжи. Никога нямам да западне син чест, когато не изпълнявам предизвикателство, което не мога да взема оръжието. Това е помпата. Резервовка. По принцип Скай не е чак толкова трудно за убиване, обаче все пак не мога да я убия с кирка. Къде стоя аз? Ох, всяко не мога скача. Добре, поне няма никой. Пистолет. Си везли. О, играта му обича. Обича ли ме? Тя ми даде златно оръжие, а не мога го ползвам. Много гадно. Давай, горе-долу добре хора, ама... Лепеги, който не мога ползваш. А, сега ми спрашват, сетихте са, не. Ста. Това няма го докосвам. Отивам направо за боса. У, супер. А, няма спрат да ми спаме цена, бе.
Тоест не е тука, за жалост. Мале, тя ще ви какво ще се случи. А къде е тази? Проклятие. Сега не мога да намеря половин час, ще ма вземе зоната. А, видях. Опа, опа. Мале, колко ма нахаби. Сега ако имаше много. Ох, много трябва бързам. Трябваха ли те са очи. Много трябва бързам. Ай, ще се хилна. Естествено ще отворя всичко, обаче нямам проблем. Бе, яйте да направя, него не мога да види. Добре, скар, че поне няма яд за него. Гадно предизвикателство е, обаче да бе начин да вземам целият хил на света. Ете. Много е гадно, така обаче. Сам съм се навил на това предизвикателство и то, понеже не съм голям късметлия, ето. О, супер. Трети метър, понеже съм пълен с хилчета. По-бърз съм думата, нали? Да. Мале, май трябваше да взема лодката. Поне с материалите съм добре. Ще гледам да има дистанция между мен и враговете ми. Ох, не чопав. Мале, ако срещна, да кажем, дръм гъна, ще ми толкова яко и губи. Въвче не е пит, що не е. Без това някой да не държа. Ох, тук може да се взема единичка. Това лама ли е? Да, то с това би лама. Се опитам да го убия, понеже зоната ме потиска. Не!
То есть сам последовательность той стороны. Тук никой не е убил минус ще такъв късмет. Обаче не вярвам, всички скачат това играта. Те са едно... Ставят и от една помпата, знаете ли как ми тега? Мани обича. Охо! Ужас. А, ясно, ти ги вземем направо на мен лес. Ела, тук ми дас. Ела ми, бързо. Окей, хора второ ми ти колежи. Има ли смисъл да отварям сейфа, според мен не. Сега тичам за срещата зондове, май ще изпълня челенджа, защото имам най-добрите оръжия в играта. Обаче проблема е, че са съседни и същи. Айде! Имаш ли нещо, Митик? Не, нямаш. Но имаш мините за мен. Ехи, особено патрони няма. Мале някой са го хайдва. Не знам, но лего видяхте, е там е ставало бой. Тоест, то е бой. Добре, аз ще бягам. Не ме интересува. О, лунчпад. Ах, как ме оцелива човек. Едно гадно предизвикателство. То пък ако намеря всичките мити краучиш. Моля те, има нещо, Митик? Нямаш. Ах. Але сега трябва да имам бързо, че ще ме засекат. Ох, там има хора, ама няма им събутам, защото... Някой, ако е добър, пък има помпа, съм дед. О, защо? Ето ще направим.
Нещо за сега, добре се справям с предизвикателството. Обаче предизвикателството е да спечеля игра така, а не просто да играя. Не! Защо сега? Къде си бе? Харесва ли че? Малко съм сейф. Не бе, братове, много се зле бе. Знам, че съм ламер, обаче ще избягам. Бесто искам хайграунд. Това не е честно, те да му обхожда на хитките. Чопър. Проклятие. Много бягам от бички, ама няма какво да направя. Насякъде са тея, бе. Смятам малко да покемпя. Просто нямам друг избор. Знам, че това е много ламерско, обаче... Моля, бягай! Не мисля, че мога да намеря по-добро решение на... То само да дойде. Да внимава. На май на моя етаж. Как мое скине? Айде! Няма митик, проклят. Поне ми дай малко патрони. Не. Пуснах си малко шанса. Ахаха! Минаме хора. Това ще е за клипа. Не успях да изпълня предизвикателството, ама бях близо. Надявам се клипа ви харесал. Може, ако ви харесал, да харесате. Да се абонирате в камбанка. Естествено, не ви карам, ако искате. И това как си научил гадината мръсна.